Неприятно започва моя престой в Крумовград. Отпаднахме от Спартак Варна. За мен това е най-добрият отбор във втора лига, но това не ни оправдава. Аз мисля, че ние имаме по-добрите футболисти и по-добри условия за работа и бяхме длъжни в днешния матч да продължим, но не направихме нужното и затова отбора на Спартак Варна с по-голямото си желание успя да надделе над нас. Колко време така имаше да влезеш в клуба, да се запознаеш с момчетата? Достатъчно ли беше? Няма как да е достатъчно, но това не искам да звучи като оправдание. Аз в понеделник проведох първата тренировка, вчера беше втората тренировка тук във Варна, но това не е оправдание. Такъв матч, както се казва, дори без треньор трябва да бъде спечелен. Смятате ли, че има много неща, които трябва да променяте, защото сега те първа да започвате като треньор в Крумовград? Със сигурност има някои неща, които трябва да бъдат променени. Надявам се максимално бързо да успеем да ги променим. Не са случайни резултати. В последните кръгове отбора вкарва прекалено малко голове. Най-вече в атакуваща фаза доста усилия трябва да положим, защото отбора има добри футболисти, но не създава достатъчен брой положения и не реализира голове. Това е един от основните проблеми. Така, предстои ви тежък дебют в ФБ Лига и то срещу Лудогорец. Очакванията? Всеки един матч е възможност за доказване и на футболисти, и на треньори. Аз от тях искам във всеки матч да се дава максимум, да се излиза, да се играе за победа и да се трупат точки. Програмата не е лесна, но всеки един отбор минава през тази програма, така че срещу всеки отбор трябва да се играе. Това са отлични мачове за футболисти да видят докъде се стигне. Още повече познавате отлично обстановката, били сте там. Какво да очаквате сега от Лудогорец? Вече и те са променени. При тях също имаше промяна, нов треньор, ще видим утре как ще играят срещу Славия. Хубавото, че имаме един ден повече за почивка от тях, но те пък разполагат с достатъчен брой класни футболисти, с които могат да правят ротации. Няма какво да крием. Лудогорец има най-добрите футболисти в България, но ние трябва да отидем там като обречени. Трябва да променим първо настройката с това, да има много по-голямо желание за игра от това, което показахме днес. Какво заварихте в Крумовград и каква ще бъде вашата лична цел отборно? Вижте, отбора започна много добре. Аз мисля, че в отбора има много добри футболисти. Тези победи над Лудогорец, на ЦСКА 48, равния матч с Левски в никакъв случай не могат да бъдат случайни. Това е плод на това, че имат много добри футболисти в отбора. Просто сега такава е ситуацията, че последните им матчове не бяха добри резултатите. Обстановката е добра, има добър колектив, има много добри условия за работа и потенциал за развитие на отбора. И ако не е тайна, как се стигна да приемете оферта? Крумовград спряха и за други отбори, дори за... Не, аз не съм имал разговори с други отбори. Крумовград ме потърсиха в събота. Така проведохме няколко разговора в съботния ден и тогава се разбрах. Успех, успехи и мерси.